Повечето от новите жилища, офиси и хотели, независимо че са скъпи и луксозни, са построени без никаква концепция за енергийна ефективност. Група български архитекти са се заели да популяризират у нас хитовия в Западна Европа и Съединените щати стандарт за строителство на така наречените пасивни сгради. Тези жилища потребяват многократно по-малко ток и парно. Още от Димитър Анестев. Архитектът Георги Николов е един от най-запалените в страната привърженици на стандарта пасивна сграда. До момента в България няма нито една такава постройка. Ако сравним с обичайна къща с площ от 100 квадрата, само за нейното отопление през зимните месеци са нужни 8-9 хиляди киловатт-часа електричество. Ако сградата обаче е проектирана като пасивна, тя ще консумира само 1500. И с толкова ток не само ще се отоплява, но и ще се климатизира в горещините. В едната къща сметката за ток ще е над 1000 лева, а в пасивната 225. Всяка година разходите за отопление, бивайки 10 пъти по-малки, ще носи реална икономическа полза за клиента. На сградите много по-рядко се налагат ремонти, защото няма проблеми с мухъл, кондензация по стените, разрушаване на строителната конструкция. При строежа на пасивната сграда се използват повече изолационни материали и специална дограма. Строителството обаче излиза с около 15% по-скъпо. Крайните клиенти не ги изискват, не ги търсят, строителите не ги строят, инвеститорите не инвестират в развитие на този дял на пазара, кръгът се затваря и това е причината да нямаме нито една построена пасивна сграда в България все още, но съвсем скоро този кръг ще се разкъса, защото вече има реални проекти. В Западна Европа вече са построени десетки хиляди пасивни къщи. Докато у нас тепърва ще навлиза този стандарт, Западът налага и ново понятие – нулево енергийна сграда. Това значи, че тя трябва да има собствени слънчеви панели или ветрогенератори за електричество. Домът така не само пести, но дори произвежда електричество повече отколкото му трябва. Излишното количество се продава на местната енергокомпания. За BTV новините Димитър Анестев.